Здравейте, боксери, аз съм Марто 98, о май гъднес. Тук при мен е Джиксен. Здравейте, аз съм Джиксен. И това е 100-тен клип. Празнуваме нашия юбилеен 100-тен клип. Тук правим в момента една постройка. Извинете, че съм на геймот, Да. някак. После ще си схвърлим почти всички стакове. Да. С Марто 98 си стегнах един пач, Texture Patch. който е доста як, ще го видите той Ето. сега. Доста е добър, има много малко промени. Малко бъгове има, камъка. Обикновения камък не е къбълстон, но обикновения камък има такова. Лава. Да, такива работи. Не, просто на него му е бъгнат и заради това. Марто си го... Аз- Аз съм си ги пачнал. Съвсем си пачар. Част се пачват и според мен е по-яко да не са бъгнати. Само по неговата логика съм да отида на фар. Ладка до мене. Чай много ми лагва. Аз така ще правя. Малко ми лагва. Не малко ми много. Колко мислиш да го правиш този? Назъкам 2-3 минути. Имам да ви съобщи много... Най-много 20. Да, бе. Като става 30 мегабайта. Сега имам да ви съобщим много важна новина, т.е. аз. Така, нещо като апдейт на профила. На нашия профил. Първо, всички съобщения написани на... всички съобщения се приемат само написани на кирилица. Т.е. на български. Други... може и да не знаят някой. Защото на някои хора не им се разбира много, не могат да пишат четливо и на български, ако не могат на български да си кирилизират съобщението от кирилизатора в секцията за лични съобщения. Да. Мога да го кажа просто. Следващата новина е нашия участник Firefly напусна отбора. Пусна групата. Да, напусна нашия отбор по негови си... Част от една друга група. по негови си лични причини, няма да казваме защо. Просто така. Приехме нов участник, Gold Deagle. Много лак пана. Да, но той ще снима към септември. Да, към септември месец, защото сега няма възможност. Ще си кажа, че те просто много ми лагва. Много ми лагва. И просто ще кажете сега защо септември месец, защото тогава ще си... Като си изтегляш текстур, пача не ми падал повече. Добре, 100 клип трябва да кажа новина. И сега точно няма възможност да снима на Майнкрафт, иначе доста проекти ще започва. Друга новина, така правя нов сайт, сега ще ви го демонстрирам с HTML. Ето го, доста добре. Сега само да цъкна на сайта, горе-долу да му видите пробата. Ето, сега ще видите. Към Minecraft Texture Pack. Затваряме, ето го канала. Това е официалният вебсайт на Gameplayers. Още не съм го пуснал, тук съм написал всякакви работи. Значи за каналите само за VBOX горе-долу се вижда, но другите не се виждат. Да съм сложил по една черта, да знаете. Ето тук са, но не се виждат, не знам защо. Ето този и в видеоклип. Имаме също така Skype и имейл адрес. Но видите, на деня съм ги споменал. Така, това беше една от доста важните новини. Сега да преминем на... Само да умахна това. На друга вълна новини. Ще ме изчакате само да се включа на нещо. Дали ще го ползвам. Тук съм. Сега относно поредиците, те са към 13. Така, Minecraft Survival от Марто 98 се отменя окончателно. Просто защото бъгна им се нещо.
Не мога да кажа точно какво е. Лична причина. Да, по лична причина, затова го отварям. Делянчо Терария е затворено. Също от по-скоро и март 9.8 Терария е затворен. Ще само да ги... Redstone систем на Firefly също е затворен. Minecraft бъчето и Firefly също е затворен. На Gameplay е отворен. На Terraria имаше така общ бъг с моя приятел. Нещо не се апдейтнаха незнайно как терарите и не можем да правим просто. Да ги делитнах, защото вече не ми трябват. Всъщност после ще ги делитна. На паец. Окей. Minecraft 3 Survival в никакъв случай. В никакъв случай Minecraft 3 Survival не се отменя по никакви обстоятелства, само по лични причини. Тези Redstone ги трием. Този Minecraft тройното оцеляване да го правим някъде до 50 епизод. Да, и ще го спираме, защото другите поредици, ето на GTA San Andreas съм горе-долу съм е зарязал, но не прави клипове, имам предвид. Защото тук имам доста клипове. Те спаунър на паяц намеря хляб, 3 общо, казвай бързо, че... 8 Redstone и 4 динени семена. Така, на Need for Speed Underground започнах 3 клипа. Не мога да ги продължа. Също по лична причина, нещо много ми... как да ви кажа... като пусна играта и нещо много ми падат FPS-тата, размазва се графиката, когато снимам. На някой клип не ми се чува гласа. Просто... да, почти на всички. Когато съм ги снимал, иначе когато ги конвертирам се стават такива. Се оправя гласа. Също се маха. Значи остава на Warcraft, World of Warcraft, Катаклизъм на Lightblock Dona, също не се знае дали ще се отмени. Може би не, но може би да. 50 на 50. BG Fishing също по лична причина се затваря. Туториалите в никакъв случай не се затварят, но ще има малък период от време, в който няма да правим. Сега имам предвид в другия профил, после развивам на видеоклип, така че посетете го. Това беше, мисля, че бяха доста важни новини, останаха ни само до към 1, 2, 3, 4, към 6. Те са си толкова, не са към 6. Другите ще бъдат изтрити. 6 колекции останаха. Клиповете може би ще бъдат в най-скоро време изтрити. И да не се чуете, защото този клип е тотен, сме се върнали, сме изтрили няколко клипове да стана от 90 и да пише на него 100, така че не се объркайте. Това в по-нататъчно време ще бъде 4 към 130-140 клипове. Ще има, мисля, че на нови игри, имаме нова група, само да я напиша тук, може и да не излезе. Извинете, ще паузирам, след малко ще дойда. Здравейте, тук съм. Значи, това е нашата група, Game Players група. Ето я. Само да видим. Но когато напиша тук, ето за групи, поставям групата и не излиза. Не знаем защо. Така. Връщаме се назад. Тази група ще има долу линк. То няма друг начин освен това. Ако искате да намерите в моя профил Март, то съм в групите, когато натиснете, там ще има една Gameplayers група. От моя профил, иначе друг начин нямам. Преди 2 часа създавах. Аз съм админа на групата.
Групата е само за геймплей. 4 участника, една дискусия, която съм писал тук, някаква. Видеа ще се качват. И така. Това беше от 100-тия клип. Ще има и други профили на апдейти, но няма да е от 200 в... Когато стигна до 200 клипове, няма да направим тогава апдейт на профила, но сигурно по-рано, защото ще имат доста нови новини. И така, довиждане от мен, това беше 100-тия клип, доста важни новини споделих с вас. Довиждане.